Здравейте хора, аз съм Лоренцо HD2, тук до мен е Хорикане и ще оцеляваме. Днес мислим да ви покажем общо взето какво ни е нашия хоум. И да. Да. Значи, сървъра е Fly, да знаете не какваме. Това е нашия хоум, градината. Няма значение кое е детето, ма не го познавам. Горе-долу ще я разширяваме в следващите епизоди. Доста ще го разширим. Ако съберем 50 абоната, ще снимаме всеки ден клипчета и ще ги качваме. Тук съм. Да, ето го, Хорикан е тук. И както казах, аз и той ще оцеляваме и ако съберем около 50 абоната, ще снимаме всеки ден клипчета. Бял се един да събера. Какво ще гази постижението, ако не е някой приятел? Да, така. Съм като Пешо. Играхме си около 5-6 часа и събрахме около 2 стаки и половина. След това си направихме брони, направихме си сет, меч, кирка, брадва и лопата. И двамата и да, и ни останах 1 стак и 23. О, Васко, знаеш колко не ми си игра в този сервер? Аре да играем в Pika Network. Хорикана, аре да играем в Pika Network. Айде. Защото не ми си играе тук. Добре, ще се върнем като влезнем в Pika Network. Така, тук сме и сме на Skyblock в Pika Network. Паднах! ОМГ! Общо взето е това. Много ни е глупаво, но няма какво друго да снимаме. Направо тук на ръба няма, можем да вземем фиданките. Аз взех фиданка. Какво направи, бе? Пак се метна ти. В мене и аз бях взел диамантите. Да ви кажем, диамантите са ни от PvP-то, не сме хаквали. Аз ги взех и паднах с тях. Да, бе! Да. Оле-ле! Да, бе, тук са, бе, лъжец. Гледахме две дайманки как се трепят и накрая едната трепа и ние отидахме и взехме каквото можахме. Аз взех диамантни бутушки 300 голден. Аз пък взех 31 диамант. Тази тръстика няма порасте скоро. Порасна и вижте имаме 3, аз си обрах. Искам да посади още една фиданка, ама не знам къде. Не дей, че това едва една разтепа. Абе, аре, още една. Само да си взема кирка. И сега какво ще правим? Добре, сигурно пак ще ходим на PvP. Мичка. Не, мичка. Ние храна съм забелязал, че нямаме. Откъде ще вземем? Има ларфуд. Не, ласта ми го има. Фуд. От си на спална. Добре. Там съм. Не. И там съм. Чак само да вия в Ендър, че се дали имам нещо. Не. Кажа да честа. О, да, верно, че тук имаше. Това мете нещо, взимай.
Копа се ме дървене, а не. Взех дървен меч. Добре, дай ми го, защото ти имаш камен. Взех 2. Тук е PvP, бе. И аз взех един, аре, ела. Там е PvP-то, бе, брато. Знам, ела към мене. Ела ти към мене, аз открих това къде е. Аре. Тук само овци ли има, бе? Не, ето и крави. Има и крави, има прасета. И Иванчо е тук. Да. Само се чудя как се печелят пари. Аз имам... Знаете, главно ще снимаме Survival в другия сервер. Survival Games в другия сервер. И в Pika Network Skyblock. Понякога може и PvP, зависи, ако открием хубави. Мапове. Да. Ох, но знам, събрах 6-7 пажоли. Утре не сме на Даско, така че сигурно ще снима около 2 клипа. Емо, ела да видиш дървото ми, какво е огромно. Да, бе. Ела да го видиш. Мале! Сбомил! А? Сбомил! Сбомил е пораснало, нали? Не? Бати готиното. Не, няма такова. Чай, тук да изхвърля пера и кожа. Ето на PvP. А? Ще ходя да ги дебна уния да събера нещо. Първият епизод ще е около 10-12 минути, защото все пак не първи. И вече ще са ни около 20 минути епизодите. Ако видим, че се развива интересно, може и да са по 30-40. Да ние нямаме абонати да качим толкова. Ето виж, захарната тръстика е пораснала. И обрах що. За малко я падна в главата ми. Бой тръчички, брат. Трябва да сложим този капак тук, един капак. Къде си, бе? Бой тръчички. Има ли? О, аз идвам. Ама аз ще дойда с меч. Не! Има диаманти, Дървен брат. меч. Да? Може да направим. Изла. Тук ли си? Има един диамантен. Добре. Чай се, че аз още не съм ориентиран с този сервер. Не знам къде е PvP. Ето PvP. Да, сега диамантката ще ми вземе кила. Кой ще ти вземе? Кила ми взе. Вие тим ли сте с него? Не. Видя колко сме ти. Той ми е най-добрият приятел, бе. Не помниш ли? Той е Ти ме остави заради този мазник. Гошо от Даскал. Да, и Гошо. Басите. Влюбих се в този скин. О, има бой Diamond. Аре, аз ще помагам на това по-добрия Diamond. Много ще помогнеш. Нали, с дървен меч. Те половина да имате бати уникалните скинове.
Господи, как на вътъвъра нямам кил? Ради баба с малко спирам. Ела, братовче, да е. Тук дойде. Ей, А, отепаме. Седи на два. Имаш- Това е първи епизод. Довиждане, ако ви е харесал епизода, лайкнете го и абонирайте се, ако искате да гледате още клипчета, но ще са по-интересни. Довиждане.